уроци които ни бяха предадени от на всеки един от нас, от най-вече ръководство на МВР, от Мизия, от Аспарухово, очевидно не бяха възприети. И сегашната реакция, сега случилото се, до голяма степен показва, че трудно се учим от старите бедствия и аварии, които са преминали през годините. Колегата Ципов ви зададе въпрос, аз ще го доразвия, за Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане към Министерския съвет, която вие ръководите. Тази комисия има за задача да покрива непредвидени или неотложни разходи в частта за предотвратяване, овладяване и преодоляване на последиците от бедствия, както и превентивна дейност по подготовката за реализиране на програмите по Закона за защита от бедствия. Ако не ме лъжа паметта, миналата година бюджета на тази комисия е бил 77 милиона лева. Въпросът ми е, каква част от тези средства бяха изхарчени по предназначение да бъдат преодолени именно и предприети превантивни действия, именно за преодоляването на подобен род бедствия, които бяхме свидетели тук. Говоря за територията на София област, Благоевград, Перник, Бургас, на тези критични точки, които сега се случиха именно тези злощастни събития. Слава Богу, няма човешки жертви. Каква част от тези пари беше насочена в тая посока и до кога, защото това никога не е, на никому не е тайна, този фонд, тази междуведомствена комисия ще бъде една партийна касичка, където се насочат по незнаен начин парите, по незнайни критерии към определени бенефициенти. Благодаря. Благодаря, господин Иванов. Господин министър, заповядайте за отговор. Благодаря, госпожо председател. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители. Комисията, която се ръководи от министъра на вътрешните работи, разполага с бюджет годишен около 80 милиона лева. Както казах, членове на тази комисия са заместник министри от почти всички министерства и представители има на Сдружението на общините. Те заседават миналата година, мисля, че заседанията бяха 4 или 5, заседават съобразно получените искания от местна общинска власт или от областни управители. Исканията на тези представители на местната власт постъпват в секретарията. Заседанията са открити, протоколират се и се гласуват по съответните правила за работа на тази комисия. Искам да подчертая, че наистина този бюджет е приблизително около 80 милиона лева, но исканията, които са постъпили в секретарията на комисията, секретарията работи, изпълнява функциите на секретариат, сектор, който е структуриран в Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Исканията, които са постъпили в секретарията на комисията, надвишават 320 милиона. Разпределението на средствата се вземат при пълно мнозинство при решаването на разпределението. Една част от тези средства са за превантивни дейности, една част от тях са за преодоляване на щети и аварии вследствие на такива настъпващи бедствия. Така че това не е една партийна комисия. Ние не оценяваме по това дали една община се ръководи от кмет от определена политическа структура и сила, а от това каква е необходимостта и нуждата на хората за преодоляването или на бедствието, или за предприемане на мерки за недопускане на такива стихии. Отново искам да подчертая, че това, че няма пострадали и загинали хора, се дължи освен на това, че ситуацията с валежите и с преливането на язовирите и реките е по-благоприятна от други периоди назад във времето. Благодарение на това, че наистина единната спасителна система работи много по-добре и много по-координирано от всички членове на изпълнителната и на местната власт и на доброволците, които работят към пожарните служби. Благодаря.